Важно е децата да ходят на училище, за да се образоват и да могат да работят хубава работа и да имат по-добро държание. Аз обичам да ходя на училище, защото имам много приятели, защото там се забавляваме и учим много неща. Най-хубавото училище за мен е първо в цветове червено и синьо. Жълто или лаво. И бих искала да има и малко синьо. Етажите му биха били около 4-5. Ще има столова, ще има лавка, както е тук при нас. Също така искам да има STEM център като нашия, но ако трябва и още по-голям. Да има много голям двор, да има фитнес зали, басейн, игрища футболни за момчетата. И разбира се, най-добрите класни стаи. Моя любим учител е доста висок. Той е доста мил, не ни се кара. Иска да го научим не само да си предаде материала. Води ни в STEM центъра и се държи много добре с нас. Според мен трябва да спечели награда училището, което има много добро образование, няма никакви проблеми помежду си с нито ученик, нито класове и така нататък. И всеки ученик се чувства спокоен.